Когато виждаш, че сезона е загубен и ти много добре знаеш защо е загубен, както го казва и Гриша Ганчев, че първенството отдавна е капарирано и той си вкара един голям автогол, дето каза в началото, едно от първите му интервюта. Ясно е кой ще е шампион, перефразирам, ние ще си играйкаме. И това стана, ние си играйкаме. ЦСКА си играйка. Играе си на котка с мишка. Трупа някакви точки, опитва, прави на мускули, но ЦСКА, да не пропускаме факта, че не играе само срещу Лудогорец. ЦСКА играе срещу едни други трима, които на времето им викаха чернодрешковци, ама сега нали, съдиите се обличат в цикламено, в жълто, зелено, имат си различни. Лудогорец си работи с съдиите. Гриша Ганчев го казва, не, аз няма да правя това, което е било преди. Окей. Но за да станеш, значи, на тази война и в тази война трябва да се действа по този начин, както действат другите, ако искаш. Значи не искаш и наистина си играйкаш, т.е. ти абдикираш.